водят до ливади и Петрокераса, където се намира етнографски музей, съхраняващ домашната посуда, инструменти и т.н. Като продукт на екологичния туризъм на префектурата може да се причисли и Македоника Темпи, района между Коломонда и Кирдиля, наричан още дефилето на Редина. Местността с протежение от 8 км започва от най-източния край на езерото Волви и завършва в залива на река Струма. Зелената клисура води до следите, оставени от средновековен град с замък, стени, руини на византийски храм и други постройки. Лечебен туризъм. Префектура Солун има 5 топли алкални и 1 студен киселинен извор. Те се намират в Терми, село Аполония на брега на езерото Волви на 55 км от Солун, село Лагадас на 18 км от Солун и село Сороти. Туристическата база в тези местности има нужда от обновление и доразвиване. Конгресен туризъм. От 70-те години насам Международното изложение Солун, Университетът Аристотел, Институтът за проучване на полуостров Емос, Американското земеделско училище и много други научни и бизнес организации, като Техническата палата, Търговско-промишлената палата, Федерацията на индустриалците на Северна Гърция и други, са спомогнали град Солун да се наложи като конгресен център. Всяка година през месец септември се провежда световно известно международно изложение, където се представят всякакъв вид продукти от страната и чужбина и участват хиляди изложители от десетки държави. Под неговата егида през цялата година се организират редица отраслови изложения като текстила, агротика, интеркит, инфакома, експлория, филоксения, детроп, козмима и други. През 2006 година Солун е бил домакин на 179 конгреса. За трета поредна година градът попада между 100 най-популярни дестинации за организиране на конгреси на 91 място от общо 233 града. Град Солун, но и периферните градове в цялата префектура разполагат с безупречно оборудвани места за провеждане на всякакъв тип конгреси. Конферентни зали с вместимост 800 и 150 души. Международното изложение на Солун функционират конгресните центрове Йоаннис Ваилидис за 2100 души и Николаус Германус за 400 души. Повечето от тези места се предлагат главно за научни симпозиуми. Някои от конферентните зали са напълно специализирани, като например залата на Института за изучаване на светите отци в манастира Лотадон, където се организират конференции и на теологична и историческа тематика. Религиозен туризъм. Голям интерес в Солун предизвикват византийските църкви Свети Димитър, Света София, Панагия Тонхилкион, Ехирптиито, най-старата добре запазена до днес базилика на Анатолия. Малкият храм на манастира Латомо Осиус Давид 6 век, манастира Латадон, единственият Света Вселенски институт за изучаване на църковните отци. Християнската постройка със специфична архитектура и много детайли, Свети Андрей в Перистера, храмът Метаморфосеус Тосотирус, манастирът на Света Анастасия, манастирът на Свети Георги, манастира на Свети Йоан Теолого в Сороти. За попълниците, които искат да посетят църквите и манастирите на префектура Солун и на Атон, е изготвен справочник за религиозен туризъм. Солун – свещеният интерес, пътешествие в християнските паметници на префектурата на благочестието. Привличане на туристи, почиващи в Халкидики. Туристи от префектура Халкидики могат да бъдат привличани чрез предлагането на пакетни екскурзии, предоставящи възможността за добавяне на алтернативни туристически атракции към резервираната почивка. Префектура Халкидики се развива предимно стандартен морски, но също така и зимен туризъм с много добре изградена курортна база, 50 000 легла в 500 хотела, предлагаща всички съвременни удобства. Повечето хотелски комплекси разполагат с центрове за релаксация и спа процедури. Хотелите, които работят и през зимния сезон, организират великолепни балове за Коледа и Нова година. Ежегодно префектурата е посещавана от над 1 милион души. Основното ноу-хау на Халкидики е предлагането на един завършен туристически продукт в областта на летния туризъм, семейни почивки, индивидуални почивки, романтични или космополитни ваканции за хора с различни финансови възможности и изисквания. Тъй като префектурата е световно известна като дестинация за практикуване на морски туризъм, развитие на този сектор се търси в предлагането на многообразни форми на алтернативен туризъм. По този начин се цели диверсифицирането на туристическия продукт и удължаване на туристическия сезон. За това способстват естествените природни дадености, както и богатото историческо минало на региона. Развиват се възможностите за отсядане на традиционни къщи в македонския край. Днес в района на Полигирос, Арния и Панагия функционират 50 такива къщи, предлагащи около 150 лева.
Основните форми на алтернативен туризъм, които се развиват, са религиозен туризъм. Славата на Халкидики като място за поклонничество е свързана с Атонската автономна област, известна сред православните християни по целия свят. Характерна особеност е, че на Атон не е разрешен достъпът на жени, тъй като е в разрез с канона и правилата на монашеската общност. Последната жена, за която легендите казват, че стъпила на това място, е Дева Мария. Регионът разполага с десетки други значими религиозни светини, които от векове привличат поклонници. Културно-исторически туризъм. Халкидики се намира в Стагира, родното място на един от най-великите философи Аристотел, както и древен Олимп. Най-развитият град на полуострова през античността. Останките и от двата града днес представляват исторически паметници с огромно значение за европейската история. Пещерата Петралона съхранява милиони години праистория на нашия свят. В Халкидики се провеждат ежегодно празници на ракията Цпуро, виното, гъбите, житото, меда, елата, като всички те са свързани с традиционния начин на живот, а корените им се губят в далечното минало. Жените в планинските райони на Арния, Поликирос, Таксиархис, Врасна, Варвара, Палеохори, Неохори създават агротуристически кооперации, а в етнографските музеи на Полигирос и Арния могат да се видят образци на народните занаяти и изкуства. По заглезни в Полигирос се провежда традиционният карнавал, който привлича хиляди посетители. Учебен туризъм. Балнеоложкият център в грачето Агия Параскеви работи целогодишно и посреща стотици посетители, които се възползват от лечебните свойства на минералната вода. Екотуризъм. В Халкидики съществуват 17 велосипедни маршрута, които дават възможност на туристите, идващи предимно от Западна Европа, да упражняват своите умения и да се наслаждават на пейзажа. На високо равнище е и пешеходният туризъм, като за тази цел се поддържат 20 специализирани маршрута. Бизнес туризъм. Добре развитата хотелска инфраструктура в областта разполага с отлични условия за провеждането на конгреси от всякакъв мащаб и с разнообразна тематика, тъй като предлага различни по големина зали и почти всички видове туристически дейности. Инвестиции в Халкидики. При развитието на Халкидики като туристическа дестинация се залага на подобряването на пътната инфраструктура и по този начин увеличаване на достъпността на общината от повече територии. Ето защо и основната част от инвестициите в региона са съсредоточени в следните направления. През 2008 година приключва изграждането на магистралата Егнатия, която свързва Халкидики с Централна Европа чрез пристанищния град Игуменица на Йонийско море. Предвижда се да бъдат пуснати в експлоатация пътни артерии, свързващи Северна Гърция с Балканските страни и по-специално с столиците на България и Румъния. Освен това, се полагат огромни усилия за експлоатацията на обектите на дружество туристически обекти, които принадлежат на Министерството на туристическото развитие на Гърция и по-специално на хотелския комплекс Ксения, къмпинг Палюри, залива Главкавос и района около него, къмпинг Посиди и района Айянис в Никите. С цел създаването на перспективи и възможности за сериозни инвестиции, силен тласък за развитие на тези обекти дава изграждането на новия околовръстен път, свързващ Солун с Нея Моданя, който ще подобри пътната връзка на Халкидики със Северна Гърция. Предприетите мерки следва да се отразят косвено на развитието на туризма в община Ефтерпия, като по този начин ще се улесни привличането на туристи от Халкидики. Уважаеми колеги, темата приключи. Ако някой има въпроси, моля да ги зададе. Предполагам, че всичко е ясно. До нови срещи!